Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще разгледаме Втора Балканска война, също известна като Междусъюзническата, и след това Първата световна война. На 10 август 1913 г. е подписан Букурештския мирен договор, с който България губи териториите Вардарска Македония в полза на Сърбия, Егейска Македония в полза на Гърция и Южна Добруджа в полза на Румъния. Османската империя си връща Одрин. Тази тежка загуба предизвиква недоволство в българското общество и оформя стремеж към реванш в бъдеще. След успешната Първа Балканска война започват спорове между съюзниците относно подялбата на освободените от Османската империя територии. Според предварителните споразумения Македония трябва да бъде поделена между България и Сърбия, но Сърбия отказва да се изтегли от окупираните територии. Гърция също отказва да отстъпи. На 29 юни 1913 г. по нов стил България атакува сръбските и гръцките позиции в Македония. Така започва Втората Балканска война, при която Румъния и Османската империя също се намесват срещу България. Българската армия е поставена в изключително трудна позиция, воювайки на няколко фронта едновременно. Само за няколко седмици България е принудена да отстъпи. Когато през 1914 г. избухва Първата световна война, България първоначално обявява неутралитет. И двете воюващи коалиции, централните сили Германия, Австро-Унгария, Османската империя и Антантата Великобритания, Франция, Русия и Сърбия се стремят да привлекат България на своя страна. След продължителни преговори България избира да се присъедини към централните сили през октомври 1915 г., тъй като те и предлагат възстановяване на изгубените територии от 1913 г., включително цяла Македония и Южна Добруджа. След влизането си във войната, българската армия постига значителни успехи. Заедно с германските и австро-унгарските сили, България участва в разгрома на Сърбия през 1915 г. и в овладяването на големи части от Македония. През следващите години българската армия воюва на три фронта: срещу Сърбия и Франция на Македонския фронт, срещу Румъния на Северния фронт и срещу Русия и Османската империя в Добруджа. Въпреки първоначалните победи, продължителната война, икономическите трудности и липсата на ресурси довеждат до спад в морала и тежка вътрешна криза. През септември 1918 г. настъплението на Антантата на Македонския фронт при Добро поле пробива българските позиции. На 29 септември България подписва Солунското примирие, което прекратява военните действия. Това я прави първата държава от централните сили, която напуска войната. България официално губи Първата световна война и са наложени тежки военни репресии, които дори се отразяват и във Втората световна война. А именно това ще разгледаме в следващия клип. Затова, ако не искате да го изпуснете, можете да се абонирате за каналът ми с камбанката и по този начин ще получавате известия за всеки следващ клип. Благодаря, че останахте до тук. Чао и до нови срещи!